Добре дошли, дами и господа! Днес ще ви представим на Майнкрафт как се прави JBox на 1.1, най-новия Майнкрафт, ако изобщо знаете, че има такъв. Първо вземете малко дърво. Трябва да взема първо дървото, защото имам твърде малко. Така. Отивам да си дърва. Толкова дърво стига. Един диамант ще ви трябва за JBox-а. Но първо да преработим дървото. Така. Ето и в центъра слагаме единият диамант и става JBox. Може да го вземете. И да го сложите някъде. Да кажем, че ще е тук. И един диск. По желание. Нека да е червеният. Извинете. Се обърка. Добре, и с десен бутон към JBox-а има песен, която е много хубава. Това беше как да направите JBox. Нови срещи и чао!